Как ще гласуваме? Председателят на Централната избирателна комисия Александър Андреев е вече в нашото студио. Здравейте и добре дошъл, господин Здравейте Андреев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Очаквахме днес Върховния административен съд да се произнесе по видеонаблюдението и видеозаснемането, но решение няма. Какво ще се случи? Ще бъде ли разрешено видеозаснемането в секциите? В момента тече делото, което е за обжаването на указанията, съвместните указания, които бяха дадени от Централната избирателна комисия и Комисията за защита на личните данни. Върховният административен съд отложи гледането за 14 април, като в тази връзка, включително и в последните часове, с определение не беше уважено искането за спиране на действието на указанията за тези избори. От тук нататък вече Върховният административен съд, след като прецени преюдициалното запитване, което беше поискано към съда на Европейския съюз, вече ще може да се произнесе. Аз лично не бих искал да коментирам към момента с оглед обстоятелството, че все пак съдът е този, който трябва да прецени всичките аргументи в една или в друга посока и да вземе решение. За да бъдем полезни на зрителите, които ще бъдат и избиратели в неделя, възможно ли е в секция, избирателна секция, да се влезе с мобилен телефон и да се заснеме каквото иде? Процес това, на гласуване, броене на бюлетини. Възможно е, че може да влезе избирателят, не може да заснема с мобилен телефон, тъй като това би могло да доведе и до така нареченият заснет вод, който води до недействителност на бюлетината. Изрично това е записано и в изборният кодекс и съответно е обвързано и с определени санкции, които са в изборния кодекс, така както и не може да имаме показан вод. Единственото, което е би могло, евентуално ако се греши избирателят, да поиска отново да гласува с хартиената бюлетина. Така и в края на изборния ден, предполагам. В края на изборния ден е ясно и категорично са определени в изборният кодекс кой може да присъства и в тази връзка могат да присъстват освен наблюдателите и застъпници и представители на партии и коалиции, могат да присъстват и представители на медиите, които, разбира се, в процесът на отчитането на резултатите, евентуално биха могли да участват, т.е. да присъстват и да видят как става това. В последните дни се появи един много голям проблем за назначаването на комисиите в секциите, които ще бъдат в COVID-отделенията, които ще трябва да посещават карантинирани в домовете. Решен ли е вече? Вие поискахте от партиите да изпратят в тези секционни комисии вече преболедували COVID? Ние получихме такива запитвания от страна на, от една страна, изразяващи опасението, че може да не бъдат намерени достатъчен брой членове на тези секционни избирателни комисии. От друга страна, обаче, в Централната избирателна комисия постъпиха и множество запитвания от страна на хора, които са доброволци, които желаят да бъдат включени в съставите на тези избирателни комисии. Разбира се, процесът на формирането на избирателните, на секционните избирателни комисии е уреден изрично. Той се провежда чрез консултации, в които участват при кмета на общината представители на парламентарно представените партии и коалиции, тези, които имат членове в Европейския парламент. Разбира се, може и други партии да участват. Но ние за това направихме и призив от партиите тогава, когато нямат определени кандидати, да могат да се насочат точно към тези доброволци, които все пак изразяват желанието да участват. Към момента нямаме някакви сигнали допълнително, които да са постъпили. Разбира се, назначаването на тези секции от районните избирателни комисии, може би там, ако постъпват, колегите успяват да разрешат проблема. Един сигнал, с който ви запознавам сега и който пристигна в нашия екип, членове на мобилни секции в Русе искат с 50 лева повече за това, че ще работят сред карантинирани хора и болни хора, настанени в COVID-отделения. Възможно ли е това в този етап, два дни преди изборите? Вече е много трудно в този етап да бъдат увеличени, защото в крайна сметка трябва да се прецени дали в предвидената разходи, които са в план сметката, има достатъчно средства, за да могат да бъдат отпуснати. Прекалено близко сме до избори,
изборите. Ние, реално погледнато, в неделя вече сме в изборният ден. Но към Централната избирателна комисия в предходните дни, преди дори тогава, когато отправихме това запитване, този апел към партиите и към които имат право да представят членове на секционните избирателни комисии, не бяхме получили мотивирани предложения, които да поставят въпроса, така че Централната избирателна комисия да може съответно и своевременно да ги постави, за да се види дали може да бъдат удовлетворени едни по-високи възнаграждения. Нека поговорим малко за начина, по който ще се провежда вота. На колко време ще се дезинфекцират помещенията, как ще се дезинфекцират машините, вече ясно ли е какво трябва да знаят избирателите? Вижте, по отношение на мерките, които са разписани в указанията на министъра на здравеопазването, са посочени основните мерки, които всеки един от нас тогава, когато отиде да гласува, да спазва. Това са спазването на дистанция, поставянето на маска, която е задължително във всички закрити помещения, съответно нали дезинфекцирането на общите помещения, което е ангажимент, който вече е поет от страна на общините и на областните управители, след като тази част от помещенията трябва да бъдат извън секционните избирателни комисии. В рамките на секционните избирателни комисии, разбира се, трябва да бъдат дезинфекцирани повърхностите и по отношение на машините, доколкото стана ясно и от изпълнители, няма пречка те да бъдат дезинфекцирани с етилов алкохол с 70%, ако не ме лъже паметта. Тези дезинфектанти вече са доставени, достатъчен брой маски, ръкавици за секционните избирателни комисии. И аз в тази връзка бих казал, че мерките, които предвижда указанията на здравният министър, са съобразени с практиките, които са възприети в държавите, където до момента са проведени избори в предходни случаи. Те не са по-различни от тези, които са и които спазваме в ежедневието и съответно не би трябвало и по някакъв начин. Представяме си, че избирател влиза в една секция, той е с маска, подава личната си карта и е отбелязан в списъка. Трябва ли да си свали маската, за да удостовери, че разбира това е той? Разбира се, че той трябва да я премести и да я свали, за да може да се види, да се установи самоличността за кратко, за да може да се установи, че това лице, което е зад маската, наистина е този, който представя личната карта. Да кажем нещо за химикалките. Химикалка всеки ли трябва да си носи или химикалка ще се получава в изборното помещение? Химикалките са предвидени достатъчен брой химикалки, така че да може да се осъществява гласуването. Разбира се, това, което е изискването на изборният кодекс е химикалата да бъде със син цвят, за да може да бъде отразен правилно и вотът върху избирателната бюлетина. Но няма пречка да си донесе някой син химикал в себе си и да отбележи бюлетината. Ако той желая по този начин да гласува със собствена, да. Добре, няма да се променя и да се опростява протокола за отчитане. Това стана ясно в предишните дни. Но имате ли опасения, че може да има затруднения при попълването на протоколите в края на изборния ден? Вижте, въпросът за протоколите има два елемента. От една страна, законодателят е определил ясно и категорично какви трябва да бъдат изискванията към протокола и той какви данни трябва да съдържа. Въпросът беше поставен по отношение на протоколите, в които имаме секциите, в които имаме и хартиени, и гласуване с хартиени бюлетини и с машини. Те са 9398. Но в тези секции законодателят е казал, че данните от машинното гласуване и данните от хартиеното гласуване, т.е. след като бъдат установени от секционната избирателна комисия, трябва да бъдат сумирани. Това сумиране, разбира се, води до попълването на допълнително по-голям обем числа, който при всички случаи ще доведе до необходимостта секционната избирателна комисия при въвеждането да внимава, за да бъдат верни тези данни и да следи така както са опътванията, за да може да ги попълни. Това би могло да създаде
забавяне, но в тази връзка и след като бяха проведени срещи, Централната избирателна комисия, нали, там където е възможно, се опита чрез допълнителен брой оператори и чрез осигуряването на районните избирателни комисии на възможността, разбира се, там където е възможно това, да бъдат увеличен броят на хората, които да подпомогнат процесът на отчитането. Добре, благодаря ви. Желая ви успех при отчитането и провеждането на изборите. Благодаря. Председателят на Централната избирателна комисия Александър Андреев в нашия ефир. Нашият екип ви предложи 41 разговора с кандидати за народни представители, за да ви помогнем да направите своя информиран избор. Другата седмица с вас ще е Поли Златарева. Довиждане!